Дами и господа, добре дошли в следващият епизод. Моето Minecraft оцеляване. Днес ще подсекваме малко синглплеер. Тук що избих няколко крави, защото останах без ядене, а трябва да се яде. Предишният епизод работихме по The Castle, по крепост, ето там. И... Упс, така. И... Повечето от вас харесаха как се получи това нещо. Имаш някакви коментари да вдигна яйцето с един блок по-нагоре, което не виждам какъв е смисъл. Целта на това нещо не беше яйцето да се вижда, че нали има яйце там. Целта беше просто да има нещо в средата и да има къде да го поставим, пък дали се вижда, няма значение. Но ауч, съжалявам. Но ще го вдигна с един блок нагоре, за да видим как ще изглежда. За да няма ядосани и сърдити хора в коментарите, както имаше предишният клип, идиот. Упс, ауч. Така. И лотка. Добре, сега да го сгубим обратно. Тей. Заседнал съм. И ще го направим на диорит блок. Да, що пък не. Ауч, не. Така. И така. Няма никакво значение според мен, но добре. Ето, вдигнате с един блок по-нагоре. Дано ще сте щастливи, дано денят ви е по-хубав, да се чувствате по-добре. Но днес няма да се занимаваме тук, защото вече два епизода кличим в този замък, така че днес малко почивка от замъка. И нещо ми се пристроило с Sandstone. Мисля да се отбием отново до нашето пясъчно село, което имаме да довършваме, но ще го довършим, има време. И ще видим какво точно ще направя. Сега. Къде имах санд? Нека ли там мисля. Аха. Endstone, санд. Ще вземем и бърча. Само това ли е? Sandstone. Това е малко. Добре. Ще измислим нещо с този санд. Ще направим по-голямата част на Sandstone. Така. Тия вилиджери, не знам какво да ги правим. И между другото има една идея за Fisherman, ако въобще има тук такъв. Leather Worker. Този не знам какъв е. Трябва да измисля какво ги правят тия вилиджери. Защото ги размножих, ама ако ги пусна, пак ще измрат. Затова не знам, ще видим. Какво? Някой ходи. Сега, да спим и да отидем да видим какво ще правим по селото. И докато мислим, ще ви разкажа какво се случи преди няколко дена. Тъй като... Оп, нямам ядене. Тъй като не знам дали съм споменал някъде, някога. Въобще, мисля, че не. А, ко? Няма ми хор спала. Няма ли въглища? Много бедна държава. Ами сега. Не знам дали съм споменавал някога. Мисля, че не съм. Когато остане лято, почти всяко лято, не почти, но по-голямата част от лятото, когато стане по-топло и по-скоро, когато отворят басейните в града, почти... Стига, бе, нямам коли, бе! Почти всеки ден, ако не през ден, ходя... Ходя и
рано сутринта, когато не е толкова жега и няма и толкова хора, защото басейните в Плевен, за тези, които са от Плевен, предполагам, знаят, но в Плевен има точно два басейна, които са хубави. Три, но на третия почти никой не ходи, защото е скъпо. И не е толкова хубав, макар че се води един от най-хубавите, но не е толкова хубав. И... Yes, манджа, ще ям. Басейните са два и винаги са пълни, фрашкани с хора, малки деца, пискащи деца. Не че имам нещо против пискащи деца, ама да, мога и без тях да живея. И нищо лично. Затова хора рано, примерно към 9-10 часа, за да поплувам няколко дължини, обикновено минавам около... не знам, той басейн не знам колко, абе явява се около километър на ден. И след това се прибирам. Обаче преди няколко дена направих същата работа. Сега, чакайте, пауза. Това нещо трябва да дойде така. Искам тук да е кръгло. Стане като кръгло. Ама то не е кръгло. Как да стане кръгло? Така. Това кръгло ли? Не е много кръгло, ама... Бива. Докъде бях стигнал? Плуване, басейн... Аха, да. Преди няколко дена, както обикновено, ходих да си направя обикновените дължини, които ходя да си правя. Обаче се застоях малко повечко и... Не знам дали сте забелязали по стримове и така нататък. Аз не съм много черен, нали, не черен-черен, ами тенйосън с тен. Защото просто не обичам да се препичам като гущер на слънцето. Обичам да отида да... да отида да се покисна във водата и да се прибирам, когато стане тъпло. Топло. Обаче преди няколко дена бяхме повече хора. Обикновено хода или сам, или най-много с един-двама човека. Обаче преди няколко дена бяхме повече хора и се застоях малко повече, което доведе до как да кажа, изпържен хеван. Ако не може да си го представите, изгорях много гадно и лошо. И сега се налага да спа буквално на терасата. Не се базикам. Понеже ми е страшно жега, кожата ми е супер топла, защото е изгоряла. Не брутално изгоряла, ама доста стабилно. И отвътре се варя, меко казано. Затова да, спим на тераста. Обаче не е много лошо, в смисъл може да ви звучи гадно, ама си е много готино. Единственият проблем е, че има гадни птици, не, птици гарги и славеи, буквално славеи, зад нашия блок, които не млъкват цяла вечер и понякога помагат за спиване, ама повечето пъти ми се иска да фана нещо и да хвърлям по тях. И не е готино. Ама иначе е най-да спите на тераста. Пробайте, ще видите. Гарантирам ви, хладно е. По някой път не е толкова хладно, ама става, ако имате закрита тераса, нали? Ако не, иначе ще ви задат комарите живи. Но да, това е историята на един страдащ упържен човек, на който му пречат гаргите да спи. Сега, както е, спираме да говорим за изгаряния и гадни работи. Тук си представям един малък замък, някакъв, нещо подобно на тая къща, обаче това и това искам да бъдат кули. Някакви кули, малки, горе-долу такъв размер, с един купол. И сега ще видим къде точно да бъдат. Тук има
едно хубаво така гладко място, което ще рече, че това трябва всичко да го махнем. Така. И тук ще продължим не пътеката насам. Тук ще е кръговото. Тук ще мина другата пътека. Някак си така. И тук ще бъде входа за това чудо, което ще рече, значи това е 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аха. Ама 6 е глупо число. 1, 2, овца, 3, 4, 5. Пет става. Бляха! Счупих света. 2, 3. Добре. 5. Аха. Вау, това е много голямо. Не ми харесва. Искам тук да са 5 блока. Тей. Всъщност не е много голямо. И тук е грешно. 1, 2, 3, 4, 5. Ето тук трябва да е. Много обичам Sunstone, много кив този блок. Sunstone е супер як блок, който не го харесва, не разбира от блокове. Така. Я да видим сега. Това тук го няма. Нещо такова ще бъде, обаче трябва да го премисля малко по-хубаво, защото сега не е много добре. Но 5 блока мисля, че е добре. Така. Трябва да си взема манджата, да ям, да започна до някъде това, за да мога да ви покажа някакъв напредък. И ще се видим след малко. Така, отивам да събирам малко пясък, точно малко червен пясък в месата. И реших набързо да спомена нещо, тъй като наближаваме, това е 59-ият епизод, така, ще ми трябва пясък доста. Това е 59-ият епизод, което означава, че следващия ще бъде епизод 60. Което е пълна лудница и нямам никаква идея какво да направя, това оранжев крелия. А, супер, точно такъв ми трябва. Между другото си промених малко идеята за това, как ще изглежда това чудо, което строим в момента. Ще го видите след малко. Но по случай тези 60 епизода, първото нещо, което ми дойде на ума е 60 епизода, 60 минутен клип, което е 1 час. Мисля, че е добра сделка. Не знам. Това, което се опитвам да кажа, ако имате идеи за какво може да направим за 60-ият епизод, не е нещо твърде ненормално, нещо по-нормално. Абе да, като сега пишете каквото искате, аз ще видя, което ми хареса, може да изпълним нещо от тия неща, което ви имате на предвид. Но главното нещо мисля да е един 60 минутен клип за епизод 60. Мисля, че работата ни тук вече е свършена. Имам прилично количество от това, което ми е нужно. Sunstone би трябва да стигне.
Надявам се, защото не ми се идва пак тук. Имаме клей. Имам още малко място. Но пустинята почна да свършва. Изкупях цялата. До някъде. Гърдъл. Между другото, ако ще предлагате за 60 епизод да ви пусна Света за сваляне, няма смисъл, тъй като аз ще го пусна. Просто казвам, за да си знаете. Казах ви, че съм си променил идеята за това, упс, за това място. И сега като гледам това, не знам дали беше добра идея. Сега ще завършим другата кула, поне фасадата им, за да добим малко по-добра представа, защото сега не мога да го съдя. Сега. Тук ни липсва един слаб, който идва ето тук. Нали така? Да. Добре. И ще сложим и по една стълба ето тук. Така. И пода се предполага, че ще е някъде на това ниво и на това ниво. На това ниво май е по-логично. Аха. Тей. Добре. Сега да заседнах помощ. Сега да направим и това чудо. И да видим как ще изглежда. Не знам, опитах да направя нещо по-интересно с този червен sandstone. Обаче този блок е много труден за строене, защото е много е има много голям контраст, в смисъл много е ярък. Не като... Не знам, не мога да ви го обясня. Просто с обикновения sandstone е много по-лесно. Или просто, защото не съм свикнал да го гледам това, не знам. Но... Сега ще го довършим. И тогава ще го съдим. Така... Опа... Добре. Тиме да спим набързо, да стане ден и да погледнем. Между другото обмислям да си направя една брадва Sharpness 5 и да я прекръстя брадвата. Или да брадва мен брадва. Нещо такова, не знам. Тей, тук ще е входа. Входа трябва да се пада ето тук някъде. Така, това е sunstone. Тей. И така, за сега отгоре ще има другия рутин, за сега просто. Аха. Не знам. Да разкараме това. Това е много, не знам, интересна палитра. Интересна такъв смисъл, че до сега не съм я ползвал. Така, това е тук. Аха. И ми е интересна за строене. Обаче е трудна за свикване. Така. Между другото, померих малко кръгълото, да не е толкова голямо. Не знам дали се личи, няма значение. Добре. Сега. Тойто тамто, другото тамто. Имам ли фенсове? Не. Фенсовете... Ще направя това чудо да изглежда малко по-непротивно. Упс. Така, едно, две... Едно, две, едно,
Така. Ха. Въобще не мога да, не знам, не мога да се свикна с това чудо. Чакай, това не е така. Да. Това трябва да е така. Така, тук трябва да направим другата арка. Опа! Ха! Всъщност, не, не ми харесва. Тей. Опа, аз съм гладен, умирам от глад. Така. От толкова много оранжево направо забла главата. Как ти да? Сега! Тойто тамто. Добре. Тей. Аха. Абе, защо? Може да придобия някакъв по-интересен вид, след като бъде завършено. Защото сега, не знам, не ми прилича на нищо там. Ми се струва, че среда е по-високо. Определено трябва да е по-високо. Сега да се качим и да довършим това. Тук трябва да е просто запълнено. От време на време ще вкараме по-малко от акацията. Така. Тук какво беше? Слабо е. Слабо и... Слабо и... Така. Чакайте малко. Увъх. Ами това трябва да е. Да, това определено трябва да е. Ауч! Това трябва да е по-високо там. И... Онова да бъде оправено. И може да се получи номера. Тук! По средата, това би трябвало тук да му е гърба. Може би тук ще има един прозорец. Да, прозорец, перфектен прозорец. И ето тук ще има стълбище, което ще ни води догоре. Това ще е абсолютно без никакъв, никаква цел. Кула. Ще бъде само единствено за... да бъде тук, декоративна цел. И тук трябва да завием едно стълбище, което да почва така. Аха, нещо такова. И тази ще е същата. И ако отидем сега ето на този покрив, защото винаги от тук ще го гледам, разбира се. Не е толкова зле. Причината, поради която смених с червения пясък, а не с обикновения, е защото искам да има малко по-така разнообразие. Защото сега, като го погледнем, ако онова там го нямаше червеното, всичко е еднакво. Освен, нали, там дървото, защото там е черно, пък тук е бяло. Но като цяло всичко е еднакво. И това не ми харесва, затова реших да бъде от червен пясък. И не изглежда толкова зле, защото като добавим отстрани още някаква такава сграда подобна, кулеста, с червения пясък, ще изглежда приемливо, мисля. Не знам, ще видим. Така, това трябва да го довърша, но за съжаление времето за снимане свърши, така че ще се наложи да приключим епизода тук и следващия. Сигурно ще го довърши извън кадър. Следващия ще продължим с нещо ново или с това. Не знам, ще видим. Благодаря, че гледахте. Надявам се да ви е харесал клипът. Но! Мисля, че забравям нещо. И мисля, че забравих нещо предишният епизод.
Кво ли забравих? Не съм сигурен. Ама, как ти да? Сега, коментарът от предишният клип. От Божидар Евтимов. И следния. Имам два съвета. Вдигни лицето с един блок нагоре, за да се вижда по-добре. Това го направихме. И следващия, в селото нямаш църква, храм. Защо не направиш? Ако отидем ето тук, да главния площад, нещо такова, както и да е. Ето това място, където е фермата, вилиджер фермата и това кобълстон нещо. Това място е предвидено за такова нещо, за такава църква. Или храм. Абе, църква на селото. Но, просто не съм намерил времето да измисля първо самата църква и след това да... Кога свърши това ядене, бе? Вау. Не съм намерил време нито да измисля дизайн за църквата, нито самата църква, пък как му ли да я построя тука. Но това ще е нещо, което ще правим в бъдеще. Тук ще имаме църква. Цвърка? Църква. И също казва, много ти благодаря за всичко, което правиш, че снимаш, благодаря ти, че така стараеш, не радваш. Пожалявам, към грешки. Ами да, благодаря ти, Божидар Евтимов, за коментара. Надявам се, клипът ви е харесал. И ако е така, не забравяйте да оставите лайк. И ще се видим в следващият клип. Довиждане!